Да, но няма да се бавим много време. Бях объркал каналите, by the way. Профилите. Това трябва да го напиша на спектра. Това ви време. Остават още 4 минути. Killer Instinct 2. Да, бе. Не вярвам. Я Microsoft тия. На другия компютър се тегли Forspoken, тук ще се гледа Microsoft. Не съм вързал Capture картата, иначе със сигурност щях да ви пусна да гледате и смисъл щях да пусна да видите, че другия компютър е пуснат. На който другия компютър ползвам старата мишка, че аз си смених и мишката. Тя наскоро. И въобще... мамата си. Старата мишка, дето има проблем с скрола. Я чакай да апдейт на Ubisoft Launcher-а. Това ще е добра идея на този компютър. Даже I got out of my way да си взема една такава малка... да си взема такова нова клавиатурка, by the way, такава малка клавиатура. Прямо сегашната ми клавиатура, тая е 2/3 по-малка от голямата ми клавиатура на... Това е почва в YouTube. Аз ще го гледам от Twitch? Или искаш да смена на YouTube? Ще го гледам от тука, няма значение. Да, ма това означава, че трябва да отварям YouTube, то докато отворя YouTube ще зареди и тука, човек. Няма смисъл. Но да, взех си една нова клавиатурка за втория компютър и тя е 2/3 по-малка от тази дет ми е на главния компютър. Или ползваме изцяло за втория, да. И старата мишка е ползвам за другия компютър, защото скапам скрола. И си взех една така офис мишка. Пичуе, аз трябваше да си наля водачка. Ай, вода да си наля, бойс. Съм на време? На време съм, бе, гай. На време съм, бе, на време съм. На време съм. Ай, 5 minutes. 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 5
Опа, грешна мишка. Какво направих? Искаш ли да ти кажа какво стана? Тъпи OBS се смотам. Последно бях на моя си профил тук и поради някаква причина ми го беше сменил профилето, човек. Има 1 минута на Фокса. Ма няма аудио там, така че е файн. Танго. Моджанг. Five big games. Okay, boys. Hello, I'm Dennis Reese, executive producer of Minecraft Legends. And today, we'd like to give you an insider's look at how we're building the PvP multiplayer experience for the game. Minecraft Legends is a new action strategy game set in a lush, dynamic world. It introduces epic storytelling, and you can form alliances with new and familiar Minecraft mobs to stop the invading piglins. Minecraft Legends will let you play the story-driven campaign as an online co-op experience together with your friends. And it will also feature a PvP gameplay mode where 2 teams with up to 4 players each works to destroy the opponent's team space. The game will support cross-platform play and online matchmaking. In order to create the best possible experience, we've partnered with Blackbird Interactive to develop the game. And it's been wonderful to see their commitment and focus on the Minecraft universe. It's so much fun to be working with Mojang Studios on Minecraft Legends. Here at Blackbird Interactive, we have a talented team of developers who are using our background in strategy games to bring a new and exciting experience to the Minecraft universe. We're super excited to share more details about PvP gameplay. There are some really cool features that make PvP unique. First off, players share their army and resources with their team. This means that individual players aren't able to win on their own. They must cooperate to be successful. Communication is really important, and you can sort of really tell the teams that gel together because they naturally form roles at the beginning of the game, and as soon as we start, you're off collecting, I start building. We have our favorite roles, but we change them up. Also, the world in PvP is procedurally generated, just like it is in campaign. This means that each PvP session is different than the last. That it's different every time you play, depending on how the map is generated, where the valleys are, the mountains are, where the secrets are, you know, where the towers are. In Minecraft Legends, the piglins are an ever-present threat, and this includes PvP. The piglins are on their own side. They're trying to kill both of you at the same time. So the opposing team is not the only thing you need to worry about. Beware of the piglins. Piglins, not pigmen, piglins. In PvP, there's something for everyone. For players who like action, they can go attack the piglins or lay siege to the enemy base. For players who enjoy exploration, they can search the world to find resources for their team, hidden treasure chests, or scout the enemy base. Gathering resources to help the team out, that's super important. But whenever I get into a PvP match, the first thing I try to do is to track down the Regal Tiger. It's my favorite mob to ride because it's really fast, but it's also really cute. For players who like building, you can spend your time building defenses and upgrading your base, because soon enough your enemy will attack, and you need to be ready.
So the first thing I do when we start is everyone runs off. I open the map, see where the enemy base is. First thing I build is what we call an upgrade tower, where it allows you to build upgrades. So I place that at the back, away from the enemy. So I really pride myself in making, you know, impenetrable bases. Since the goal of PvP is to destroy the opposing team's base, defending your own base is really important. You have to start with a lot of walls, a lot of towers, and some gates. After that, you can just add whatever you want, freestyle it a bit. I like to add different layers of walls, so my opponents have to find their way through to my base, almost like a maze. And then once those walls are up, I like to actually hide my ice traps behind them to catch enemies off guard. When it comes time to finally take out the other team, my favorite strategy is to make a forward camp just outside the enemy base. Then I get the biggest, strongest mobs I can as fast as I can and start sending them in. Then I can smash down the walls, take out their mobs, and claim victory. The real fun of PvP is creating a strategy, having a game plan, deciding how you think you're going to crush the enemy, and then all of a sudden the hosts tell you, the opposing team just built a redstone launcher. And you're like, I can't do my attack now. I've got to like build an anti-siege tower, which is an anti-air tower, to stop the redstone launchers. You just have to be constantly changing your tactics. And sometimes you like have no idea what they're doing. And then you certainly find out very quickly. Resources, or do you want to go? I don't know. A while back, we had somebody on our dev team use a strategy where they built a bunch of what are called plank golems, which are archers. So they're very weak, but they do a high amount of damage. And he had 40 of them, and he just ran through our base, ran around our tower, and took out our entire tower with such a simple strategy. And that's why we still love playing it every day, because every game is different. You never know what's going to happen. Promised. Здравей, Накс. Oh, Forza. Hi, everyone. I'm Chris Sasaki, and welcome to Turn 10 Studios. The team is hard at work bringing you the next generation of Forza Motorsport, built from the ground up to take advantage of the Xbox Series consoles. This is the most technically advanced racing game ever made. Today, I'm joined by some of our amazing team members to show you how we are making it look real, sound real, and feel real. This is Forza Motorsport. At launch, Forza Motorsport features over 500 cars for you to collect, race, and customize with more than 800 unique upgrades. This includes over 100 new to motorsport cars, the most modern race cars we've ever featured on our roster. Racing is violent. It's a battle on the racetrack. The advancements in our physics model are greater than Forza Motorsport 5, 6, and 7 combined. This makes our driving experience more fun and rewarding in the way the car accelerates, corners, and brakes. Our materials and shaders are built from the ground up at higher resolutions and optimized for a cutting-edge ray tracing experience. Our paints are sourced using a spectrophotometer to capture multiple data points of light behavior on a surface. This yields a paint model that has a much more realistic light response across color, metal flake, and gloss. Damage and dirt buildup is unique to each car. It's now contextually aware and more localized.
We simulate paint thickness, chipping, and directionality. Dirt accumulation is more realistic, gathering more in the low-pressure areas like recesses and alcoves. These innovations tell the story of the work you put into a race and reflects the marks and battle scars of motorsport. This is our best-sounding Forza Motorsport ever, and the first to be mixed natively for immersive audio formats like Windows Sonic and Dolby Atmos. To create an immersive soundscape, each audio system has been rebuilt from the ground up to deliver a new level of sonic depth and authenticity for our players. Modifying car parts like your exhaust and turbo change the car sounds in Forza Motorsport, just like it would in the real world. Every car now has a variety of sound possibilities based on the parts you've installed. Hardware-accelerated convolution reverb accurately reproduces how sounds in Forza interact within an acoustic space, dynamically adapting to its surroundings and creating a realistic and detailed soundscape. New features like our regional track announcer system and improved tire and suspension audio bring a new level of realism to the game. Hear Forza Motorsport like never before. Every tire squeal, every engine, lap after lap. Forza Motorsport launches with 20 environments, built from the ground up for this generation. You'll get to race on iconic fan favorites, as well as 5 all-new to Motorsport locations, including our first in South Africa, Kyalami. We capture our environments to an incredible level of detail. When we reference a track, our team comes back with over 3 terabytes of highly detailed photogrammetry and laser scan data. Through the power of the Xbox Series consoles, we're able to use this data to draw up to 10 times more detail than previous generations. You'll see lush trees, dense grass and overgrowth vegetation, animated track life, physically based lighting and volumetric fog effects, and a fully procedural cloud system that evolves organically. Tracks look alive, sound alive, and feel alive with cutting-edge visuals and crowds consisting of tens of thousands of fully animated 3D spectators, so you're always immersed in the pure spectacle of racing. For the first time in Forza Motorsport, fully dynamic time of day with weather ensures a constantly evolving racing experience where no 2 laps ever look the same. Meanwhile, dynamic track temperatures, wet driving surfaces, and rubbering in ensure that no 2 laps ever play the same. I love the detail our talented team of artists have built into Kyalami. Fast forward to night, and the vista is truly breathtaking. You can see the distant light glows of the city. Играта изглежда mega nice. Even the Kyalami logo itself creates visual impact every time you see it, thanks to ray-traced global illumination, which simulates how hundreds of thousands of light rays accumulate color as they bounce between surfaces. We're rendering all our environments in 4K at 60 FPS with real-time ray tracing on track to create true-to-life reflections on all smooth mirror and flat glass surfaces. With the incredible detail and rendering features of our track environments, Forza Motorsport is truly a generational leap ahead with unmatched visual fidelity and authenticity. Ако успеят да деливърнат всичко да е в реално време по време на състезания, тази игра ще е прекрасна. Forza Motorsport is back, and it's our most comprehensive game ever, with over 500 cars and 20 environments, with more new race cars than ever before. You can experience all of this in our incredible new online racing mode and in our all-new car-building-focused single-player career. We cannot wait for you to get your hands on this incredible game. Накс, ти си по-фен на Horizon. Повечето хора са фенове на Forza Horizon. Поредицата. Танго, я да видим какво работа Танго. Yep, that's me. And you're probably wondering how I ended up here. Well, it's pretty standard.
Check this out. Това не изглежда като аниме, човек. It's powering up my new robot arm. Whoa. It's making everything sync up with the beat. Let's rock. This is awesome. Напомня ми на Jet Set Radio. Точно ще кажа, че ми напомня на мен на това, by the way. Като стилистика. What in the hell am I looking at? The name's Chai, not Defect. Is this the guy? We'll take down this company. One boss at a time. Just so you know, they're insane. I fucking like this. И песента от Need for Speed The Run. Една от песните от Need for Speed The Run. Hi-Fi Rush. Future Rockstar. I'm Shinji Mikami, studio head at Tang Gameworks. Thank you for all your support over the years. And I'm John Johannes, director on Hi-Fi Rush. Chill out. It'll be fine. Power forward. まあね、このゲームを僕が作ってたら、もう全然違うゲームになったと思う。だけどこういうゲームがね、生まれて本当に良かったね。So everyone thinks of us as putting out horror games like The Evil Within or spooky games like Ghostwire Tokyo, but this is clearly something totally different. And if this game hasn't already leaked, fingers crossed, we hope it's a pleasant surprise. Well, it did leak, by the way. This was... 僕はね、本当にстилистиката му ликна. 未だにワクワクしてるよ。でもチームもみんなそう思ってますよ。Ликна каква ще е стилистиката само. So let's jump in and explain exactly what Hi-Fi Rush is. Ликна, че ще ползват подобна стилистика като Jet Set Radio. Hi-Fi Rush is a rhythm action game, so it's a bit of a twist on your traditional action game. Here, your moves and attacks help create a living soundtrack. That means all your flashy moves, stylish and devastating combos add a layer to the music. The more you flow with the beat, the better you can connect your attacks and abilities. You are in total control during combat, but everything you do syncs up like an awesome music video. That's Hi-Fi Rush. You play as Chai, a wannabe rock star and victim of a weird corporate experiment that lets him sense the rhythm of the entire world pulsing to the game's soundtrack. As you can see, the beat moves the world around you, and it's the key to combat. You looking for me? Your attacks will automatically sync to land on the beat, making Hi-Fi Rush a super easy Това game е to start. толкова различно от това, което Танго са правили по However, принцип. attacking on the beat leads to combos that end with a musical countdown we call a beat hit. Think a big cymbal crash at the end of a drum solo, like this. Landing beat hits unleash a combo finish that adds unique musical flair and high damage attacks. And the crowd goes wild. Chai! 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 Oh, anyone see the guy that did this? Okay. Okay, I like this game. Day one. Day one, човек. Това е супер якото. Не, човек, това е мега якото. You're never restrained by the music. You can jump, dodge, parry, and attack whenever you want, using whatever attacks you want. It's not about mashing buttons. The key here is feeling the beat. Не знам дали е за спектрата. Виж, аз бих играл такъв тип игра. Спектрата нямам идея. But you get rewarded musically and mechanically for staying in rhythm. Spectra. When we say everything moves to the beat, we mean it. Enemy attacks,
cutscenes, dangerous obstacles, you name it. It all syncs to the music, creating an ongoing jam session of a game. To help out is 808, your robot cat companion who literally hovers over your shoulder and helps you find that rhythm. But we also have visual guides to help you even more. We want you to be able to enjoy Hi-Fi Rush, whether you're Rhythm Pro or not. I look so cool doing this. Chai also gets by with a little help from his friends. Literally. Get up, slacker. We've got work to do. Chai will team up with unlikely allies to expand his repertoire of moves both in and out of combat. There's Peppermint breaking barriers and juggling enemies, along with Macaron smashing enemy armor and knocking back enemies. Tag teaming with Chai's partners and attacks opens up huge possibilities for dynamic combos and over-the-top action. Човек, усмихвам се прекалено много. Това е прекалено добро. The extra help is handy because when you're not fighting, Oh, this is my kind of game. Sorry, guys. Това е добро. Не. You and your partners have a singular goal in mind. Сега докато игра, сигурно ще така ще съм свикнал през цялото време. Besides wanting to erase Chai for being a defect, it seems they've got something a little bit more sinister on their corporate agenda. You'll fight through each department to take them all on, each level with their own musical spin on the rock genre. And then we have a showdown. So let's get ready to crumble. Boss battles are climactic set pieces, varying from straight-up fights and musical minigames to chase sequences. Custom choreographed to licensed music from amazing artists. Hi-Fi Rush is like nothing we've made at Tango before. And we think it's like nothing you've ever played before either. It's a high-energy, feel-good rhythm action experience that's amazingly satisfying to play. Whew. Pretty rock star move, Chai.もしね、ハイファイラッシュでお客さんから怖いって言われたら、俺もう死んじゃうかも。他にもびっくりさせることあると思うんだけど、例えば猫とか撫でれたりするの。いや、それは当たり前でしょうね。いや、でももう一つのサプライズはありますよ。まあ、これはジョンのゲームだから、ジョンからどうぞ。So, not only were we super psyched for you to play this, we're happy to tell you that you can play Hi-Fi Rush tonight. Not a demo, the full game. Seriously. It launches on Xbox and PC a few hours after the show, and yes, it'll be on Game Pass as well. We hope you enjoy playing it. 合ってた? Yeah, 合ってた. Good. Super psyched. You looking for me? Get him! Mind if I join? Does that mean I have to fight? I believe it does, sir. How about... This is entertainment. You're going out with the trash. Here's your Project Armstrong pass. And welcome to Vandalay Campus. Yes! January today. Как може това да излезе днеска, човек? What the fuck? ZeniMax Online Studios. Го купуваш ли? Излезе ли? Чакай, имам пуснат в този другия компютър. Мога да си го видя там по дяволите. Welcome to Hunt Valley, Maryland, and the headquarters of ZeniMax Online Studios. You just saw a cinematic teaser for the Elder Scrolls Online's next chapter.
I'm pleased to reveal ESO Necrom, which will launch in June and is shaping up to be one of the best updates to the game ever. If you watch the teaser closely, you saw that Necrom will include one of the most requested features in ESO, a new playable class called the Arcanist. It's only our third new class since launch, and we know you're going to love it. The Arcanist wields magic influenced by forbidden knowledge and has unique abilities never before seen in this world. Of course, the experience of exploring a new area of Tamriel is the heart of every ESO chapter. Necrom will unfold in Eastern Morrowind, not seen in an Elder Scrolls game since 1994, where you will meet new characters and enemies, reunite with some old friends, and explore a story based around the return of a well-known Daedric prince you just might remember from the Dragonborn Skyrim DLC. For those of you new to ESO, we release a new expansion called a chapter every year. Chapters are essentially standalone games in ESO that let you adventure in a new region of Tamriel. But you don't have to wait for the Necrom chapter to jump in. We've got so many amazing experiences you can enjoy right now. If you love games like Skyrim and Oblivion, you'll feel right at home amongst the thousands of stories unfolding across every region in ESO. And as anyone who's played a classic Elder Scrolls game knows, it's all about those feelings when you're fully immersed in the world. Remember that feeling when you first encountered a dragon? We've got an entire province that's overrun by dragons. Or questioned if you were capable of taking down a frost troll in Skyrim? Try it for yourself in ESO. What about the moment you visited a city in Morrowind that was built inside the shell of a giant crab? For the Oblivion fans out there, how about another chance at taking on the colossal Daedric prince, Mehrunes Dagon? Just like any single-player Elder Scrolls game, you can have a blast simply by following the main quest line. Or seek out lore and learn more about the world. Защото може би Ghost War Tokyo излезе след 2 месеца на Xbox. Decorate and furnish your home. Customize your character. Play it like an action RPG. And when you're ready, you can easily engage in one of the best open-world PvP systems. Run dungeons co-op with your friends for great loot. Or just join a guild to chat with others. The possibilities in this virtual world are endless. New players will immediately feel right at home because our community is one of the most, if not the most, welcoming on the planet. We invite everyone who has not yet experienced ESO to give it a try and create your own stories in our shared world. There's no required subscription and thousands of hours of content to dig into, solo or with friends. Explore nearly every corner of Tamriel with no level restrictions. It's magical being able to travel almost anywhere you please from the moment you enter the world. ESO is available on PC and Mac, in addition to previous and current-gen consoles, including a purpose-built next-gen version for the Xbox Series X and S with high-fidelity graphics and enhanced performance modes. An added bonus for Xbox players, it's on Game Pass. And starting today, for a limited time, we're making all past chapters available to explore for any player, so everyone can test drive all of our adventures, including our take on Skyrim, Morrowind, Oblivion, and much, much more. At ZOS, we have so many passionate and talented developers who continue to add to Elder Scrolls lore by producing handcrafted, epic adventures, and I'm immensely proud to be a part of it. Believe me, we have tons more to share, and I can't wait for the team to show it all to you. Join us after this show for the 2023 ESO Global Reveal, where we'll go deep into all things Necrom. Thanks. See you in Tamriel. Аркейно скип. Да, моля го скипна. Something evil is swallowing up this place bit by bit. Nobody ever believes things can get this bad until it happens. Then, it's too late. But there are people who can fight back. Да, това е Redfall. Затова искам да го скипна.
I'm not interested in Redfall. Welcome to Redfall, Massachusetts, where the calm seas and sunny skies have been eclipsed by a legion of vampires. Redfall is a story-driven shooter at its heart, which can be played single-player or co-op with up to 4 players. Choose your hero, each with their own unique abilities, and form the perfect vampire-slaying squad to take back Redfall's haunted streets. At Arcane, we make games where the world itself is as important as the characters. With Redfall, we take an exciting step forward, building a lovingly detailed open world to deliver our largest setting ever. Every inch of our open world is carefully handcrafted and packed with environmental storytelling. Explore the streets of a quaint island town, from the once bustling downtown to the haunted forest to the decimated seaside boardwalk and gorgeously detailed landmarks. But it's not all danger all the time. There are safe places on the island where you can rest up, chat with survivors, and resupply. Here we're at the fire station, one of your home bases. This is one place you'll receive missions from survivors. There's something I need you to do. The old lighthouse in the bay. It's been used for over a century to keep boats away from the coastline. If we turn it back on, it's a warning to anyone trying to come to Redfall right now. Easy, right? Well, the lighthouse keeper's a real asshole. Joined up with those cultists and took the damn lamp with him. И в момента, какво отхвърлиш по компютъра ти спектъра ще ти тръгне. В смисъл... Аз съм човек, който трябва да се страхува какво му ми тръгне и какво не. Shrouds blanket the area in darkness, disorienting their prey. They hurl lethal projectiles and can even shift through the floor to avoid damage. Ми са Forspoken не мога ми тръгне на сегашния компютър, според тебе за какво го пуска тегля на другия. Ти имаш PlayStation 5-ца. Не се оплаквай. Ей са. Другия ми комп е с 1080, който е по принцип компа на бащата. В момента е бутнат и тегли Forspoken на него с някаква много смотана Wi-Fi флашка. За да мога да гледам Xbox евента. The lighthouse is back up, but there's more waiting for you. Taking down vampires angers the vampire gods, who will summon the Rook to take you down. На баща ми компютъра е у нас, защото няма къде да му го... В смисъл, той иска да оправим апартамента му преди да го ползва. И буквално е мой компютър в момента. Redfall is filled with encounters that can pop up anywhere, like this brewery that's fallen under cultist control. Save the locals from being offered to the vampires. Да, и този компютър го имаме, защото го уредих, basically. Така че, и до някаква степен, каквото е негово е и мое, така че... Always be ready to improvise. Remy uses her combat robot Bribon to help distract and eliminate the cultists. We got him, Bribon. Надвиквам се с стрима в момента. Какво викаш, той Ейс? Защо компютъра не е при него, а чака да се да оправи неговия апартамент, за да може да се доигра на компютъра? Той така реши. Това е негово решение, не е мое.
Защото Спектър е свикнал да играе вече на конзола също като мен. Затова. Но да, свил съм много голям кавички компютъра на бащата. Everyone's safe. Let's move on. Exploring Redfall will take you beyond the bounds of reality as you investigate otherworldly psychic spaces to unravel the vampire's secrets. Take this vampire nest. These deadly layers change each time you step inside. Jacob sends out his raven to tag the enemies below. Deb follows up with his teleporter, instantly closing the gap. To destroy a nest, you have to take out its heart, and all of the vampires willing to die to protect it. Horrible way to die. Stirring the life. I woke them up. Just one bite. What just happened? Now escape the nest before it comes crashing down. It'll collapse any second. Какво да знам за тест драйв? Те не са показвали никъде играта, човек. Как да знам нещо за тест драйв? Не, аз съм един от хората, които много повече чакат за тест драйв, защото този компютър баща ми си го взе заради тест драйв. Basically, на който в момента те гледа Forspoken. Така че аз съм човек, който най-много иска да знае за тест драйв, човек. И баща ми. Whether you dive in solo or with friends, each hero can take on any situation. Each brings powerful, unique abilities to the fight, and the upgrades you choose change how they play. Here, Layla's lift ability can be upgraded to launch teammates for airborne attacks. Upgrade Layla's umbrella ability with bullet hail to absorb enemy bullets and release the energy back at them. There are many ways to customize your hero's ability tree to match your playstyle. Nighty-night. Let's get some light on the subject. Баща ми не му пука какъв е хардуера, просто да му върви играта. Плюс, че бащата единствената нова игра, която ще играеше е Test Drive, след което другите игри, които ще играе са old school игри като Need for Speed Hot Pursuit 2 и това е кажи го бе, Delta Force и така нататък. В смисъл, баща ми не е за новите игри. Как ти кажа, единствената нова игра, която ще играеше е Test Drive и няма да му пука изобщо. На какви графики е. With their own unique abilities, like this one's shield. When you prove yourself against the underboss, you'll receive a key of sorts. A skull that gets you one step closer to facing the ultimate threat, the vampire gods. Той не е мене да играе всякакви игри. Рейсърите на са тежки. Thank you for visiting Redfall. And thank you for all the support you've shown Arcane throughout the years. We sometimes joke that our games can be tough to define. The one thing that's consistent? We make the kinds of games we love to play.
And that's how Redfall was born. We blended everything we love here at Arcane Austin. Immersive open worlds, unique and customizable heroes, RPG, Няма да играя and Forza. FPS gameplay. Гарантирам And ти of го. course, our signature storytelling and rich world building. Along with our spin on one of the most classic monsters of all time. Ей се пък, какво пращаш ти, бе, It's been човек? amazing to see how all of us have pulled together to deliver our vision for something new. Redfall is the biggest, most ambitious game we have ever made. Our teams dove headfirst into this new opportunity, and we can't wait for you to experience Redfall for yourself. Thankfully, you won't have to wait too much longer. Redfall's coming on May 2nd. Thank you again for joining us. And we'll see you soon in Redfall. Here we go. Тази игра ли, която сега говореха, Redfall? Травяна, баща ми не харесва модерните на фасата. Единствената модерна игра, която харесва е Test Drive. That's about it. В смисъл, не вярвам да му хареса Forza-то. Sorry. Мисъл, за него след Hot Pursuit 2 и Porsche Unleashed няма добра Need for Speed игра. Играл Underground 2 и не му харесват. Нали, Underground игрите 1 и 2. Не му харесват. Играл е Test Drive 1 и му хареса. И basically последната игра, която той е играл сериозно е Test Drive 1. Оригиналният Test Drive. Нали, става въпрос за Test Drive Unlimited едно. Не за чистия Test Drive. Alright, let's do this. Никакъв шанс да е играл Burnout и да му харесва. Thanks for watching. Up next. Global reveal на... Имам момент. Значката е отключена. Имам някаква значка, човек. What the fuck? Да. Да. Elder Scrolls Online. Basically е съкратено. Това е Elder Scrolls Online съкратено. Но да. Ей са. Cut off their limbs, make us whole again. Да. Hi-Fi Rush. Ако тръгна да играеш, ще ме мразиш още повече, човек. В смисъл... Това е 20 гигабайта. Окей, файн.
Тогава. Мисля, знаеш ли какво е дразнещо при мен, че аз го виждам това свалено предварително и не мога да играя до 2 дена. В смисъл. Вземаш, има живот за гейминг картофи, basically. Да. By the way, това от другия компютър. Като ви казвам, че в момента в смисъл се тегли от картофен Wi-Fi. По-точно флашка с картофен Wi-Fi, аз не се базикам. Лесно мога да сложа кабел за интернет там, ако искам да ми се свали по-бързо. That's not the point. Но имайки пред, че се занимавах час и половина, за да накарам тази тъпа флашка изобщо да тръгне, предпочитам да не правя в момента нищо с него. Кое? Е такова спектра. Не беше лош евент, наистина, Xbox-а. Не може да играеш 2 дена. Dead Space ремейка. Как така показваш на другия комп? Не показвам на другия комп в момента. Просто защото играта е логната в Steam. Защото съм логнал в Steam и буквално в смисъл виж какво пише тук, стрим. Това означава, че ми дава информацията от другия компютър. Защото е логната в Steam. Не, просто Steam ми информира какво става на другите компютри. Basically. Защото са вързани. В смисъл на лаптопа знам кога майка ми е пуснала лаптопа, знам кога този компютър прави нещо. Така че да знае. Ама това излиза ли? Dead Space ремейка ли? Да. Dead Space ремейка излиза след 2 дена. Мисля, ето го. Dead Space. Оп. Coming January 2023. Steam Cloud Up to Date, ето го. 27 януари. Dead Space ремейка излиза след 2 дена. И някои хора имат достъп до играта и ти казват, че е уникална. Утре ще видим метаскорите официалните. Трима приятели искат играт. Той иска всичко, бе. Та игра. Само да кажа, не ми тръгна на сегашния компютър. С AMD картата. Какво стана с нея ли? Тегля я на другия компютър. Това стана с нея. Дори не се базикам. Това стана с нея. Дали ще ми тръгне? Спектра! На тебе ли няма да ти тръгне? Маймуно такава. На тебе ли не да ти тръгне? Това е за Forspoken. Ще ти тръгне. Приятеля ми Сашо, който е с 1070-ка. Приятеля ми Сашо вчера е подкара на 1070-ка с 60 FPS и изобщо не товареше видеокартата. Каза, че буквално товари 50% от видеокартата 60. В смисъл, оверспекната е. Изискванията на Forspoken са оверспекнати. Адски много са оверспекнати. Подкара я на Ultra High 60 FPS. Така че да, в смисъл, оверспекнати са нещата. Голяма част от тях. Което не мога да разбера защо. Лек апгрейд, да, много е лек. Гигантски апгрейд, не го слушай. Не е лек изобщо.
Gigantic апгрейта. Но да. Как пък? Ела. Ми... Апгрейдвал спектрата. Целият компютър. Мисля, всичко по компютъра му е апгрейдвано. Аз знам дали си ги апдейтнал на неговия канал. Всичките. Аз отворих твой канал вече, човек. Не си апдейтнал конфигурацията на неговия канал, освен видеокартата му, която е 3060-ка. 12 гигабайта Overclocked Edition. RTX 3060 на MSI. Иначе, какво беше взел? Ryzen 9, пето поколение. 16 RAM май пак беше... Не, 16. Да, май беше взел нова RAM също, ако не се бъркам. И какво беше още взел? 55 32 RAM. Значи RAM-та ти е 32, окей. Значи не съм запомнил, че е правилно. Да, Ryzen 9 5900X, смисъл. 32 RAM, нова видеокарта. Да. Как можа този процесор? Травяна, какво имаш против процесора? Човек, разбери, че този компютър ще го издържи 5 години. Минимум. И аз му бях казал да сложи чипа с 3DV кашето, но той каза, че иска 9. Това е негово решение, не е мое. Ryzen 7 X3D. Ето го, този процесор. Което е с 3D V-Cache технологията, новата технология за кеширане на процесорите на AMD. За това говоря. Защото беше защото е много добър по принцип. Повечето игри не могат да ползват пълноценни ядрата. Има ли причина да не вземе X3D? Негово решение, човек. В смисъл... Питайте го за спектър, защо не е взел този процесор, е взел Ryzen 9. В смисъл... That's beside the point. В смисъл... Спектрът е решил, че е с Ryzen 9, че е с Ryzen 9. В смисъл... Не можете нищо да му кажете. Много той взема това, което е решил да взема. Мисъл, това е решението на спектра. Може да се набута, може да не се набута. Това е решил той. Това е. В смисъл, don't judge him. Ще го държи за дълго време. Той буквално може да апдейтне само една видеокарта след 2 години евентуално. Да сложи някоя по-мощна. И компа ще го издържи още супер много време.
Ти си мислиш, че Spectre ще го ползва този процесор само за игри? Честно? Честно. Да, както Spectre го написат, кой казва, че писато ми е само за гейминг, да. Мисля, ако спектрата му трябва нещо да играе, само за игри, има си конзола, човека. Ако иска да е нещо специално за игри. Честно, аз ако не стримвам, вероятно ще съм на конзола ексклюзивно в някакъв момент от живота ми. Трябва да имам да почне си. Как по-добри комп, човек? Аз нямам по-добър комп. Всякво. Глопа на Румен е над 10 години и подкара всички модерни игри. Да. В смисъл, с 1080-ката аз мога да издържа още колко? 2 години. That's not the point. Да, наистина компютъра не подкарва повечето игри вече. Но мисля, че Румен е с 6 гигабайта VRAM, което по принцип VRAM-та те кери доста повече, отколко си мислиш. Това е без стрим. Forspoken 12 FPS. Да, човек, това го видях. Ужас. Значи това е поредната игра след Final Fantasy VII ремейка, която най-само направи мизерия, човек. В интерес ли ти опита да подкараш Final Fantasy VII ремейк без динамична резолюция, така че сам си беше виновен там? Четири гигабайта ти е VRAM-та на видеокартата. Лол. Да, но по принцип е по-слаба от VRAM-та в видеокарта, така че пак не взимаш най-доброто от видеокартата ти at this point. Не съм виновен, че опитвам да игра по по-добрия начин, като какво значи по-добрия начин. Чакай сега. Какво значи за тебе по по-добрия начин? Без резолюция, която да прилича. Да. А това за Валхалата ли? Виж са... Защо трябва да се фукаме, че играем някакви игри на 1440p? В смисъл... Че ти го каже директно, човек. Когато стримваш
Компютърът ти се товари много повече, отколкото ако си играеш играта сам. За себе си. Опитал съм да стримам Valhalla на 60 FPS, не ми се е получавало. Опитал съм да играя играта на 60 FPS и OBS се праше на лайно. Мисля, да стримам на 30 играта върви на 60, OBS се праше на лайно. Мисля... Играеш жена ми Трайн 4, браво. Нищо лошо в играта. Мисля, Трайн е не лоша поредица изобщо. Мисля, защо да се хиля? Дай ми една причина да се хиля, човек. Няма причина да се хиля. Като цяло. Даже се хиля за това, че мислиш, че ще се хиля на това нещо, че жена ти играете Трайн. Виж. Иначе... Да, Hi-Fi май ще излезе малко по-късно, така че няма да... Не знам кога ще излезе. Дали са го пуснали? Би announced, вау. Излезе! 30 евро! Jesus! Oh boy. I don't have that kind of money. Lying out, в смисъл другия месец. Сори, нямам наистина парите в момента, хора. Не мога да отделят 30 евро да си я взема в момента точно. Иначе с радост щях да я взема веднага. Наистина изглеждаше баси яката игра. Вау, и рекомендата е буквално моята видеокарта. Иначе си пробвах да превъртя Red Dead Redemption 2, обаче ми доскоча. Red Dead Redemption 2 е особена игра. Не е за всеки. Мисъл... Двойката става въпрос. Прекалено е бавна. Аз още когато излезе казах, че това е много бавна игра. Какво значи тъпо и малумна игра, човек? В смисъл... За някои хора харесват ли Danger? В смисъл, ти като не я харесваш... В смисъл, ти си един от малкото хора, които сигурно се оплаква, е така. В смисъл, извинявай, ама 76% от хората казват, че Elite Dangerous е окей. В смисъл, сори, ама... Ти си майнорити. Или така, Star Citizen някакси с 30 кадра ми играят едвам прекус или направо си насилно. Бой, сега ще изплъмпа една камара лекция. А не космически кораб. Летенето е с едно игра Microsoft Flight Simulator, а не космически кораб в космоса. Ти управлявал ли си совалка или нещо в космоса, за да знаеш как се управлява? В смисъл... Ти не знаеш нищо. Мисъл, никой не знае как се управлява нещо в космоса. Аз разбирам това да е нещо комерциално, да знаеш как се... Нали, управляваш нещо в космоса, такива работи. Това няма... Това е глупаво, човек, в смисъл.
Никой от нас не е летял в космоса. Elite Dangerous не излезе ли на конзоли? Да. Да, но за разлика от Star Citizen или Dangerous поне излезнала. О! Star Citizen няма да излезе. Мисъл, тая игра съм я отписал, човек. Мисъл, тая игра няма да просъществува скоро. Добре, аре ще напише Elite Dangerous Planets. Да видим. Така. Окей. Добре. Изглежда план. Добре. Пойме на планетата. Да, ще просъществува. Няма да просъществува. Човек, това нещо е в разработка прекалено много. Така. Да видим някакви... Fucking be good planets, okay, fine. Да? Планетата си изглежда fine, what the fuck. Така изглеждат всички планети. И... Нямам идея, човек. Не следа ли Dangerous. Хората в някакъв момент ще им писне. Румене. Мисля, ще искат играта да излезе. 4K. Да видим сега Star Citizen. Добре. Това е такова. Location Spotlight. Покажете ми някакви планети. О, вау! Планетите изглежда по същия начин. Това е луна. Човек. Това е оправдание. Майнкрафт доказа, че... Майнкрафт излезе. В смисъл... Няма да пусна звук нарочно. Не искам да слушам какво говори човек.
Добре, има повече variety. Това го е правил и Mass Effect. Да има повече variety. Повече. Аз не играя ли Dangerous и не я следа човек, смисъл. Спектрич. Ако ти е някъде била попаднала новина, може би за това го знаеш, ама аз не съм. Или може би не съм го запомнил, защото не ме интересувало чак толкова за. Да, Star Citizen има повече детайли, но отново тази игра е още в разработка. И кацаш... И то без лодинг скрин скацаш на планетите. 100% има лодинг, който е скрит. Гарантирам ти, че има скрит лодинг, който вие не знаете къде е. Няма как игра да няма лодинг екран. Мисъл... Това, ако е направено да върви на хард дискове, 100% има някъде скрити лодинг екрани. Които толкова добре са ги скрили, че да не можеш да разбереш, че всъщност има лодинг екран. Иначе да, изпектата, както каза... Има някъде скрити лодинги, които ние не ги виждаме. Забрави хард диск. Играта не върви на хард диск. Да, не мога да отреча, че Star Citizen изглежда прекрасно като игра. Смисъл, да, красива игра и такова. Ама отново... 10 години разработка и още е в Early Access. По принцип това може да го прави хард диск. Защото когато Star Citizen излиза, SSD-тата не са много големи. Смисъл, имаш само SATA SSD-та, когато излиза Star Citizen. Тоест това нещо... SATA SSD-та стига до 600 МБ в секунда в най-добрия случай. На бързина. Хард дисковете в най-добрия случай стигаш до 200. Което аз съм го правил докато съм играл някои игри. Някои игри, за да зареждат бързо, използват 200 МБ reading speed. Devil May Cry 5 ми идва на главата, защото Devil May Cry 5 използва максимално от възможностите на хард диска ми, за да може играта да зареди нивото за 5 секунди.
Може да го прави хард диск. Пет години. Тази игра ще мине разработката, в смисъл, в момента Beyond Good and Evil 2 задминава Duke Nukem Forever за най-дълго разработвана игра. Това ще го задмине. Не искам да тествам. Защото мога да ти го гарантирам, че те не са го оптимизирали за хард диск като хората. И няма да използвам максималната скорост на хард диск. Това ти го гарантирам. Да, он е синглплеер, обявен преди колко години и още не е излезнал, by the way. Както казах, Star Citizen няма да излезе. Чакай, това го видях. Зацепи. Тук видях лага тук. Да, изхвърли много асети и заради нови асети наведнъж. Това трябва да е на NVMe. Няма, ако трябва да... Чакай, това от коя година е това нещо? Да, 22. Това да трябва да е на NVMe SSD, за да може да изхвърли толкова си информация да заради толкова бъде. За секунда. Няма как да е. С SATA това не мога да направиш. Това изхвърли прекалено много информация заради прекалено много информация на куп. Добре, отново те питам. Преди 10 години, когато Star Citizen е излезнала за първи път. В смисъл, това няма как от SATA да го изчетеш толкова бързо. That's my point. И не е 700 на 600. Значи преди 10 години, като нямаше SSD-та толкова много на пазара, как Star Citizen е вървял? И SSD-тата не бяха повече от 128 до 256 гигабайт. В най-добрия случай. Да, в момента SSD-тата са най-да по-ефтини. Но отново тази игра се разработва 10 години. Това нещо трябва да има възможност да бъде оптимизирано за SSD-та, SATA SSD, в смисъл за SATA SSD-та, за NVMe-та и за хард дискова. Да. Браво. Едно. Второ. Няма да спора.
Както и да е. Аз ви оставам. Така че да. Star Citizen красива игра ли е? Красива игра. Игра за мен ли е? Не. И така. Лек спокойна вечер на всички и до следващият път. Когато и да е той.